Случвало ли ви се да работите от сутрин до вечер в градината, да поливате, да плевите, а накрая съседът, който едва се мярка на вилата, да прибере 3 пъти повече домати от вас? Звучи несправедливо, нали? Истината е, че той не работи по-усилено, той просто работи по-умно. Днес ще ви разкрия една шокираща тайна, която 99% от градинарите не знаят. Повечето хора си мислят, че колкото повече оборски тор сложат, толкова по-големи ще са доматите. Това е абсолютен мит, който ви гарантира само огромни зелени храсти, без нито един плод. Ще ви покажа как една проста комбинация от 2 напълно естествени съставки може да накара вашите домати буквално да експлодират от плод. Напишете ми в коментарите, случвало ли ви се доматите ви да почернеят отдолу точно преди да озреят? Ако отговорът е да, гледайте внимателно, защото днес ще решим този проблем завинаги. За да разберем защо този метод работи толкова безотказно, трябва да се върнем малко назад във времето. Още нашите прабаби и дядовци са знаели, че земята има нужда да се храни, за да ни храни и тя. В природата нищо не се губи. Когато едно дърво изгори, то оставя след себе си концентрирани минерали. Когато животните приключат своя жизнен цикъл, техните кости връщат в почвата най-важните строителни елементи за новия живот. Растенията, и в частност доматите, са изключително лакоми за 3 основни неща – азот за листата, фосфор за корените и калий за плодовете. Съвременната индустрия ни кара да купуваме скъпи химикали в лъскави опаковки, но природата вече е създала най-съвършения тор. Комбинацията от костно брашно и дървесна пепел е класически пример за това как можем да използваме естествения кръговрат, за да създадем идеалната среда за нашите зеленчуци, без да нарушаваме баланса в почвата. Нека започнем с първия елемент от нашата тайна формула, а именно костното брашно. Много градинари дори не подозират за неговото съществуване или го смятат за нещо екзотично. Всъщност това е просто фино смлени животински кости, които са преминали термична обработка. Защо са толкова важни за доматите? Костното брашно е абсолютният шампион по съдържание на естествен фосфор и калций. Представете си кореновата система на домата като фундамент на небостъргач. Ако фундаментът е слаб, сградата ще се срути при първия вятър. Фосфорът е точно този бетон, който изгражда здрави, дълбоки и мощни корени. Когато сложите костно брашно в дупката при засаждане, вие давате на растението възможност да пусне корени толкова дълбоко, че то само ще си намира вода през горещите летни месеци, а вие ще поливате много по-рядко. Но костното брашно има една специфична особеност, която го прави перфектно за мързеливото градинарство. То е тор с бавно освобождаване. За разлика от химическите торове, които се разтварят при първия дъжд и често отмиват надолу в почвата, далеч от корените, костното брашно се разгражда бавно. То работи като интелигентна система за хранене. Почвените микроорганизми лека по лека преработват брашното и подават на домата точно толкова храна, отколкото има нужда в дадения момент. Това означава, че слагате костно брашно веднъж на пролет и забравяте за подхранването с фосфор за целия сезон. Няма нужда да тичате всяка седмица с лейки и разтвори. Растението е осигурено с храна за месеци напред. Сега да преминем към втората вълшебна съставка, познатата на всички ни дървесна пепел. Често я изхвърляме като непотребен отпадък, но за градинаря тя е чисто злато. Дървесната пепел е най-богатият естествен източник на калий, калций и цял куп микроелементи като магнезий и желязо. Ако фосфорът изгражда корените, то калият е отговорен за сладостта, цвета и размера на самия домат. Калият помага на растението да транспортира захарите от листата директно в плодовете. Без достатъчно калий, вашите домати ще бъдат дребни, кисели и воднисти, независимо колко слънце ги огрява. Пепелта действа като енергийна напитка за доматите във фазата на цъфтеж и връзване на плодовете. Един от най-големите кошмари за всеки, който отглежда домати, е върховото гниене. Това е онзи неприятен момент, когато виждате прекрасен, едър зелен домат, но поглеждайки го отдолу, откривате огромно черно и сухо петно. Много хора си мислят, че това е някаква заразна болест или гъбичка и започват безумно да пръскат с отрови. Истината е съвсем различна.
Върховото гниене е просто остър дефицит на калций. Растението не може да достави достатъчно калций до върха на плода и клетките там умират. Ето тук нашата комбинация прави чудеса. И костното брашно, и дървесната пепел са изключително богати на усвоим калций. Използвайки ги заедно, вие изграждате непробиваем щит срещу този проблем и гарантирате перфектно здрави плодове от първата до последната китка. Сигурно се питате защо трябва да смесваме двете съставки, след като всяка от тях е толкова полезна сама по себе си. Отговорът се крие в перфектната синергия. Костното брашно е леко кисело по природа и се разгражда най-добре в леко кисела среда. Дървесната пепел, от друга страна, е силно алкална. Когато ги смесим в правилната пропорция, ние балансираме киселинността на почвата около корените. Доматите обожават неутрална до много леко кисела почва. Пепелта неутрализира излишните киселини, а костното брашно осигурява дълготрайната база. Заедно те създават идеалния микроклимат за почвените бактерии, които са истинските готвачи в нашата градина. Без тези невидими помощници, растенията биха гладували дори в най-богатата почва. Как точно да приложим тази тайна смес на практика? Най-добрият момент е самото засаждане на разсада в градината. Изкопавате дупката за домата, като я правите малко по-дълбока от обикновенно. На дъното слагате една шепа от нашата предварително приготвена смес. Пропорцията е лесна за запомняне. 2 части дървесна пепел към 1 част костно брашно. След като сложите сместа на дъното, задължително я покрийте с 2 или 3 см обикновена пръст. Това е много важно правило. Младите, нежни коренчета на разсада не бива да се допират директно до концентрирания тор, за да не изгорят. Корените сами ще намерят пътя към храната, когато станат достатъчно силни след няколко дни. Много градинари правят една фатална грешка през пролета. Те решават да наторят цялата градина, разпръсквайки торове на посоки, и след това обръщат земята с правата лопата. Това е абсолютно излишно усилие и прахосване на ценни ресурси. Ние практикуваме умно градинарство. Храним само там, където е нужно. Като слагаме сместа директно в дупката за засаждане, ние създаваме локална хранителна банка точно под растението. Плевелите наоколо не получават нищо от този луксозен обяд. Така пестим материали, пестим време от плевене и най-важното – пазим си кръста от излишно копаене. Растението получава 100% от хранителните вещества. Водата е транспортната система на всяко растение. Дори да сте сложили най-добрата смес от пепел и костно брашно, ако не поливате правилно, доматите ще гладуват. Тези сухи вещества имат нужда от влага, за да започнат да се разтварят и да станат достъпни за корените. Затова веднага след засаждането и добавянето на сместа полейте обилно. Но внимавайте, не поливайте листата, поливайте само в основата на корена. Умното поливане означава да поливате рядко, но дълбоко. Едно дълбоко поливане веднъж на 4 или 5 дни е много по-добро от леко пръскане всеки ден. Така карате корените да търсят водата в дълбочина, точно там, където ги чака нашата хранителна бомба. Трябва да бъдем много внимателни с избора на дървесна пепел. Не всяка пепел е полезна за градината. Използвайте само и единствено пепел от чисто, нетретирано дърво. Ако сте горили стари дограми, боядисани дъски, лакирани мебели или, не дай си Боже, пластмаса и найлон, тази пепел е токсична. Тя съдържа тежки метали и химикали, които ще отровят почвата и доматите ви. Най-добрата пепел идва от широколистни дървета, като дъб, бук или овошки. Тя е най-богата на калий. Пепелта от иглолистни дървета също върши работа, но в нея хранителните вещества са малко по-малко. Събирайте пепелта през зимата от камината и я съхранявайте на сухо място в затворени съдове. Нека поговорим и за качеството на костното брашно. На пазара ще срещнете основно 2 вида – обикновено и задушено костно брашно. Задушеното е преминало през обработка с гореща пара. То е по-добрият избор за нашата цел. Процесът на задушаване премахва излишните мазнини от костите и прави фосфора много по-лесно усвоим за растенията. Освен това, задушеното костно брашно мирише много по-слабо, което е важно, ако не искате всички улични кучета и котки да дойдат и да разкопаят градината ви,
търсейки заровен кокъл. Купувайте го от специализирани селско-стопански аптеки и винаги проверявайте етикета за съдържанието на фосфор. А какво да правим, ако сме пропуснали момента с засаждането и доматите ни вече са големи? Не се притеснявайте. Методът работи и като подхранване по време на растежа. Когато забележите, че доматите започват да цъфтят масово, е време за втората порция енергия. Направете плитък канал около стъблото на домата, на около 15 см разстояние от него. Поръсете вътре 2 супени лъжици от нашата смес от пепел и костно брашно, след което леко зарийте с пръст и полейте обилно. Това повърхностно подхранване ще даде невероятен тласък на цъфтежа и ще помогне на цветовете да се задържат и да вържат плод, вместо да окапят от летните горещини. Има още един мит, който трябва да разбием. Много хора смятат, че щом растението не върви добре, трябва да му сложат още азот. Азотът се съдържа най-вече в пресния оборски тор или в амониевата селитра. Ако прекалите с азота точно когато доматът трябва да цъфти, ще се случи така нареченото жируване. Растението ще стане огромно, тъмнозелено, с дебели стъбла като дърво, но няма да има нито един цвят. То просто се наслаждава на живота и не мисли за размножаване. Нашата комбинация от пепел и костно брашно не съдържа почти никакъв азот. Тя действа като сигнал за събуждане, казвайки на домата: време е да спреш с листата и да започнеш да правиш плодове. Растенията имат свой собствен език и могат да ни подсказват от какво се нуждаят, стига да умеем да ги слушаме. Ако забележите, че долната страна на листата на вашите домати придобива странен лилав или виолетов оттенък, това е сигурен вик за помощ. Растението ви казва: спешно ми трябва фосфор. Това се случва често при студена пролет, когато корените не могат да усвояват храната. В такъв момент нашето костно брашно е истински спасител. Ако пък краищата на по-старите листа започнат да съхнат и да приличат на изгорени, това е класически знак за липса на калий. Тук на помощ идва дървесната пепел. Наблюдавайте растенията си, те никога не лъжат. За тези от вас, които искат още по-бързи резултати в средата на лятото, има един изпитан трик. Можем да направим течен еликсир от нашата суха смес. Вземете една кофа вода от 10 литра. Сложете вътре една чаша дървесна пепел и половин чаша костно брашно. Разбъркайте добре и оставете тази смес да престои 2 или 3 дни на слънце, като разбърквате от време на време. Така полезните вещества преминават във водата много по-бързо. Поливайте с този разтвор по 1 литър на корен на всеки 2 седмици по време на масовото зреене. Ще останете изумени колко бързо доматите започват да наедряват и да придобиват онзи наситен, изкрящо червен цвят. Знаете ли, че нашата смес има и един скрит бонус? Тя действа като естествен репелент срещу някои от най-досадните вредители в градината. Дървесната пепел около стъблото създава непреодолима бариера за голите охлюви, които обожават да надупчват младите растения през нощта. Фините частици на пепелта дразнят тялото им и те избягват тези места. Освен това, когато поръсите леко листата с фина пепел, вие ги правите негодни за консумация от различни листни въшки и бръмбари. Това е напълно безплатен и екологичен начин да защитите труда си, без да прибягвате до тежката химическа артилерия от аптеката. Хубавото на този метод е, че той не е запазен само за доматите. Ако отглеждате чушки или пътладжани, те са братовчеди на домата и имат абсолютно същите хранителни нужди. Можете да прилагате сместа от костно брашно и пепел по абсолютно същия начин при засаждането и подхранването на пипера. Ще забележите как чушките стават по-месести, с по-дебели стени и много по-ароматни. Пътладжаните пък ще спрат да хвърлят цветовете си и ще вържат огромни, лъскави плодове. С една проста рецепта вие решавате проблемите на цялото семейство картофови във вашата градина. Нека обърнем внимание и на един често задаван въпрос. Може ли да предозираме с тази смес? Докато при изкуствените торове предозирането е фатално и буквално изгаря растенията за часове, при органичните торове рискът е минимален. Костното брашно не се разтваря във вода изведнъж, така че дори да сложите малко повече, няма да навредите. С дървесната пепел трябва да сме една идея по-внимателни, защото тя рязко променя киселинността на почвата.
Но спазвайки пропорцията от 2 части пепел към 1 част брашно и слагайки по 1 шепа на корен, вие сте в абсолютната зона на безопасност. Винаги е по-добре да сложите малко по-малко, отколкото прекалено много. Един от скритите ефекти на този вид подхранване е свързан с съхранението на самите домати. Често се случва купените домати да издържат със седмици на плута, докато домашните омекват и се развалят за 3 дни. Това отново е въпрос на клетъчна структура. Калцият от костното брашно и пепелта прави клетъчните стени на домата невероятно здрави. Плодовете стават плътни, тежки и много по-устойчиви на напукване след дъжд. Тези домати не само издържат много по-дълго време след откъсване, но и са перфектни за консервиране. Лютеницата и доматеният сос от такива домати стават гъсти и сладки, без нужда от добавяне на излишна захар. Важно е да разберем, че градинарството не е спринт, а маратон. Когато използвате органични материали като костно брашно, вие не просто храните едно растение за един сезон, вие инвестирате в бъдещето на вашата почва. С всяка изминала година земята ви ще става все по-рохкава, по-жива и по-плодородна. Земните червеи обожават такава среда. Те ще прекопават градината вместо вас, създавайки перфектна структура. Това е същността на умно градинарство – да накараме природата да върши тежката работа, докато ние просто наблюдаваме и се наслаждаваме на резултатите. Време е да промените начина, по който мислите за вашата градина. Спрете да се борите с почвата и започнете да работите с нея. Когато комбинирате мъдростта на миналото с съвременното разбиране за нуждите на растенията, резултатите граничат с магия. Не е нужно да сте агроном, за да имате градина, за която съседите ще ви завидят. Нужно е само малко познание, 1 шепа пепел и малко костно брашно. Опитайте този метод само на 1 ред домати тази година. Направете си експеримент. Сравнете ги с останалите и ви гарантирам, че до година цялата ви градина ще бъде засадена по този начин. И така, скъпи приятели, тайната е разкрита. Комбинацията от костно брашно и дървесна пепел е онзи скрит кос, който превръща обикновената леха в истинска фабрика за домати. Видяхме как фосфорът изгражда мощни корени, а калият и калцият гарантират сладки плодове и предпазват от коварното върхово гниене. Най-хубавото е, че правите всичко това само с едно движение по време на засаждането, пестейки време, пари от скъпи препарати и най-вече пестейки собственото си здраве. Умното градинарство днес означава по-малко работа и тройно по-голяма реколта утре. Благодаря ви, че останахте с мен до края на това видео. Ако тази информация ви е била полезна, моля, абонирайте се за канала, ударете един лайк и споделете видеото с други запалени градинари. Искам да ви попитам нещо. Кой е вашият най-любим сорт домати, който отглеждате всяка година? Ще се радвам да прочета отговорите ви долу в коментарите. До нови срещи и успешна реколта!